Хан Омуртаг, владетел на първата българска държава през 9 век, остава в историята като стратегически лидер, укрепил и разширил границите на империята. Неговото управление, от 814 до 831 година, беше отбелязано с военни успехи, културно развитие. През времето на хан Омуртаг, териториалното разширение на България довежда до влизане на значителен брой славяни, които изповядват християнството. През 9 век, гоненията срещу християните в България не са започнали от отказ от чуждия Бог, а по-скоро от политически причини. Християните се считат за потенциални носители на византийско влияние в държавата, което става основна мотивация за преследванията. Голяма част от славяните в България попадат под гонения, като се предполага, че това е резултат от стремежа на властта да се противопостави на възможната византийска интерференция. Повечето от тях умират, но според съвременни свидетелства от Теодор Студит, знатни личности, като сановникът Теодор, стават български поданици и емигрират в Константинопол поради неудовлетворителните мерки срещу привържениците на християнството. Този период на гонения също намери отражение в мъченичеството на 15-те тиверополски мъченици, написано от Теофилакт Охридски. В този исторически източник, създаден около 3 века след описаните събития, се твърди, че Енравота, един от синовете на Омуртаг, приема християнството и се кръщава. Това свидетелства за промени в религиозната политика и постепенната промяна на отношението към християнството в България през този период.